април отчита агенцията по заетостта. В цифрово изражение това прави 161 хиляди души без работа. Традиционно те са най-малко в София, столица 1,6 на 100, следвани от област Варна 3,3%, а най-висока безработицата в област Видин малко под 16 на 100. Сред акцентите в анализите е и делът на така наречените продължително безработни, които имат повече от година регистрация в Бюрото по труда. Общо за страната те са 36 100 души, като най-много са в област Благоевград 2800, а най-малко в област Габрово 168. Според данните на агенцията по заетостта, средно по 6 безработни се състезават за едно свободно работно място в цялата страна. Най-голяма е конкуренцията в област Ловеч, там 16 души се надпреварват за всяка вакантна позиция, а най-малката е в Добрич и Бургас по 2, следвани от столицата по 3. Движението по автомагистрала Струма край Благоевград е затруднено. Причината е микробус, който е самокатастрофирал в мантинелата, вследствие на което се преобърнал странично. 2 души са охлузвани и откарани за преглед в болница. Инцидентът е станал към 14 часа и 30 минути при 87-я километър на Струма в платното в посока Кулата. Мантинелата вдясно и парапетът на мост са удържали возилото да не падне от 10 метрова височина. Районът е осеян с части от микробуса. Движението се извършва само в аварийната лента и се регулира от пътната полиция. На протест с блокада на международния път Русе-Свиленград в отсечката Гълъбово-Мадрец излязоха днес жителите на села от общината. Те настояват пътната отсечка да бъде ремонтирана, тъй като свързва населените места и се използва от работещите в част от трудниците и токоцентралите в комплекса Марица-Изток. Третокласният път е построен преди повече от 45 години и до сега не е основно ремонтиран. Междувременно от агенция Пътна инфраструктура обещаха, че до 2 седмици ще започне ремонта на близо 16-километровата отсечка. Протестиращите са категорични, че остават на пътя и протестът им ще бъде безсрочен. България ще получи следващите 2 медицински хеликоптера до края на годината. Втората машина ще пристигне с закъснение, третата по график. Това уведомява производителя Леонардо в официално писмо до Здравното министерство. Вторият хеликоптер следва да бъде в България до 30 юни. Третият хеликоптер трябва да бъде доставен до края на годината. Американските компании трябва да засилят спазването на свързаните с Русия санкции на фона на войната в Украйна. Това обяви заместник финансовия министър на САЩ Лоли Адеемо в интервю за CNBC. От думите му стана ясно, че производителите на микроелектроника и машини и инструменти трябва особено да засилят съответствието, за да помогнат за прекратяване на доставките на стоки с така наречената двойна употреба за Русия, включително от китайски производители. Спедиторите и дистрибуторите трябва да направят същото, а финансовите институции да разгледат отношенията си с малки и средни банки в държави, предизвикващи безпокойство, защото Москва търси начини да заобиколи санкциите на САЩ, посочи още финансовия заместник министър. Протестиращи земеделци пристигнаха днес отново с тракторите си в Брюксел за пореден протест срещу политиката на Европейския съюз, съобщиха местни медии. В проявата участват единствено недоволни от Нидерландия и северната белгийска област Фландрия. Полицията предупреди, че в столицата може да пристигнат стотици, дори хиляди трактори, но за сега се съобщава за около 200 машини навлезли в града. При пътуването към Брюксел е била засечена колона от трактори дълга над 8 км. Времето. През нощта облачността у нас ще е разкъсана, предимно висока, утре ще е предимно слънчево, около и следобед с развитие на купеста и купесто дъждовна облачност. На много места в Западна и Централна България ще има краткотрайни валежи и гръмотевични бури, има условия за градушки, ще духа слаб вятър от запад-северозапад, а максималните температури в страната на 5 юни ще достигат от 28 до 33 градуса, в София около 28 градуса. Времето е идеално за ремонт с Герака БГ обзавежда